Питам за затвора, Коста има ли извращения там? Какво да случва? Бъркат ли му газа? Ами не са им бъркали, ама са им бъркали газа с отверка. Един мой... Ти да не си им бъркал гъс с отверката, бе. Не. Един байти... По-силно. Байти Мехмет. Байти, да му го турал газа. Чакай само малко да ме слушат хубаво. Байти Мехмет бе запекал яко. Така. И отива доктора му даде с мишичка. И един човек с ръкавици му пънал газа с мишичката. Да и за други лекаца. И сега, братко, цялото помещение не мога поетим така. Така. Аман да има аромат, бе. Аромат да има, да. Се ли плакаш? А пак байти Мехмет, колко да го спасях. Отишъл 8 отряд с студия и там направо салона такова, ако беше това метата. И става като болн. Ево, айде, това е. Тук сме с Вини Джонс, бруталния, най-големият психопат. Тук ще го питам за затвора, Коста има ли извращения там? Какво да случва? Бъркат ли му газа?